Реших да превзема фризьорския салон на Орен и да му открадна първата и най-добре позната клиентка Петето. Как ти е водата? Не свалиш само скалпа. Сега ще използваме шампуана на Hyaluronic Color Save. А си твоя начин, след ти си фризьора. В крайна сметка. При мен се дошла. Втория продукт, който ще използваме е Color Save Mask. Мирише на лукс. Мале! Виждала съм Орен да я размазва. Така. По... Айде. Днес ще правим един класически blowout ала Миша. Тук при мен имаме един имаш ли го? смутър хер. Да. Първата стъпка, хора, е да подсушим косата с приставката, която е за сешуар. Това е много полезен туториал за всички от вас, които имат Dyson. Второто нещо, което правя вкъщи обикновено е да взема тази приставка, която е тип четка. Минаваш по цялата дължина на коса, ма минаваш много. Трябва да се фокусирам. Не е лесна работа, човек. Това ще стане по-силен ефект. Разделям косата на няколко секции. Ще започна с най-горния пласт. На втора степен съм сега. Айде, плащай. Искам същия ефект от това в момента. Айде, време е за ролечетата. Колко ще сложиме? 3. Я хвали това. Сресваше хубаво. И правим следното нещо. Издърпвам напред. Важно е косата да се държи в сноп и да я завиваме стегнато. Ето по този начин. Опъва ли ти? Добре ми е. Трябва да ти е комфортно за спане. Продължаваме с следващата секция. Утре ставаш сутринта, оправяш се, гримираш се и спускаш косата. Имаме ефект. После е готово, да. Цяла нощ спах с родерите. Е време да ги свалим и да видим крайния ефект. Включвам се 5 часа по-късно. Става все по-добре. Кой ще кажете вие? Чакаме коментарите ви. Чао!